което е, според мен, е онази област, която именно променя света, защото преди да се случили промени на всички материални нива, или в социалната организация, в икономиката, въобще в организацията на обществото, те се случват на някакво идейно ниво. Изкуството е една област, която е оставена, на която е оставено едно свободно пространство, в което могат да се произвеждат образи, без задължително те се превръщат в текстове, в рационализирани твърдения, такива каквито прави науката. Така че именно тези образи според мен променят света в последствие.